има поне 5 разумни причини да се замислите за електромобил. И една неразумна, но пък неустоима. С него можете по цял ден да се забавлявате, като паркирате на синя зона и гледате как помръква надеждата на лицата на вампирите от паркинги и гаражи. За момента това е единственото поощрение от българските власти, за да карате напълно чист автомобил. В други европейски страни бихте получили данъчни отстъпки, опростени пътни такси и даже по 10 000 евро пряка субсидия от държавата. У нас имате правото безплатно да паркирате в центъра на София. Само че, както ни убеди първата ни среща с Kia Soul EV, и това може да е напълно достатъчно. Тази малко по-особена версия на градското автомобилче е първият електромобил на Kia. Но преди него корейците натрупаха доста опит с хибриди. И това си личи. Soul ползва усъвършенствана литиево-полимерна батерия и благодарение на това има чувствително по-голям пробег от конкурентите Nissan Leaf, Renault Zoe и дори BMW i3. На теория с едно зареждане можете да минете 212 км. На практика не повече от 150, но и това е напълно достатъчно за ежедневните ви нужди. Освен това, батерията очевидно е и с по-дълъг живот, защото Kia първа в този сегмент и я включва в обхвата на 7-годишната си гаранция. Всъщност това не е една, а цели 192 батерии с общ капацитет 27 кВт-часа. Ако включите колата в обикновен контакт, зареждането ще отнеме над 12 часа. Но Soul EV се продава със собствено зарядно, което можете да монтирате в гаража и което съкращава времето на половина. Отделно имате и кабел за зареждане от специалните колонки с трифазен ток, на които са им нужни само 33 минути, за да попълнят запасите ви. Поради уникалния начин, по който се въвеждат новите технологии в България обаче, нито една от четирите такива колонки в София не работеше по време на нашия тест. Макар да запазва очертанията на стандартния Soul, това всъщност е автомобил напълно преработен в името на аеродинамиката. С нови брони, с пластмасов капак на мястото на решетката, с различни джанти и заден капак. Средните колони и други елементи са подсилени, така че купето е с почти 30% по-здраво от стандартното. Интериорът е изцяло нов, с свежи решения и материали, каквито сме свикнали да виждаме само в премиум сегмента. Всички светлини вече са диодни. Не защото е модерно, а за да се намали консумацията на електричество. По същата причина радикално е преработено и парното, което тук действа на същия принцип като на шумелите топлинни помпи. Впрочем, през зимата спокойно можете да го програмирате да затопли колата половин час преди тръгване, докато тя все още е включена в контакта. Батериите и всички споменати подсилвания са се отразили на фигурата на Soul и теглото е скочило до 1,5 тона. Въпреки това, ускорението от 0 до 100 става за приличните 10,8 секунди. Само че никога няма да го пробвате в реалния живот, заради печалния ефект, който такива опити имат върху оставащия ви пробег. Неизбежно ще свикнете да следите този показател и да съобразявате карането си с него. Накратко, този електромобил ще ви направи малко по-спокойни и добри. Но това съвсем не значи, че Soul EV е скучен за каране. Напротив, понеже при електромотора максималният въртящ момент е достъпен веднага, колата е всъщност удивително пъргава. На светофарите на практика без конкуренция. За съжаление и Soul, както и всички останали електрически машини, никак не е евтин. В България се предлага само на оперативен лизинг, но крайната цена надхвърля 65 000 лева. Доста солено за малка градска кола. Компенсация за това е средният разход. В нашия тест, с градски отсечки и изкачвания към Витоша,
ни трябваха 18 кВт-часа, за да изминем 100 км. При сегашните цени на тока това прави малко под 3 лева. Най-икономичният дизелов автомобил ще ви струва поне 4 пъти повече. Без изобщо да броим синята зона.